знаете за какво е време. Днес отново ще минем ново ниво на шах, но има уловка. Ще направя спидрън рекорд на хард левел. Дали ще успея или не, това вие го решавате с вашите лайкове. Абонирайте се за канала ми, за да станем 50 абоната. Гоники. А сега време да почваме спидрън рекорд. Така, направо почвам без да се бавя. Така, аз мисля изкарам. Така. Да не забравям, че трябва да го спидрънвам. А и игра срещу добър човек. Така, тази тактика не съм я правил никога май. Измислях една идея. Е, така искам да направя. Сега. Трябва направо да места, без да таковам. Вземам пешка. Така. Правиме царица за царица, следното нещо. Зянко. Така. Правиме така. И така ще го блокна. Нарочно. Така. Добре. Ето така ще му заплаша тълпа. Идеално го правя. Айде. Взех му топа. Така спидрънваме. Опа, ще му заплашим кончето. Идеално го се получава. Той тук ни заплашва. Но нищо няма ми направи. Семи това. Добре. Нищо. Мисля го направя това. Правя без да мисля просто. Така. Това е станало. Взема безплатно това. Може да му взема офицера, но се отказвам. Лошо. Да погледнем за убийства. Не, няма. Ужас. Махай се от мене, бе. Той иска нещо да направи. Усещам го. Така правя му не. Е това. Той сега ще ми вземе всички пешки. Това ще е много трудно. Майко, аз тук направо... Къде заминах, бе? Ужас! Лошо момче си. Дали го направя? Няма го правя това. Нещо. Така. Правя го. Не знам защо го прави това, но мисля, че е тактика. Знаех си. Мама ти те. Сега ще ма гавриш ли? Ето ще се. Ай тук направо ма съсипа просто.
Добре, важното е, че освободих топ коня, бе. Но труден. Не мога. Стига, бе. Стига да, да. Добре. Трябваше натам да отида. Той може да ме вземе. Ще ми направи шах и мат. Така, няма си така. Взимам. Ще го съсипа. Мале хора, това е много трудно. Добре. Има къде се бяга. Yes. Правим така. Идеално. Не. Хора, не мога да мисля направо. Това е ужасно, но трудно. Хора, това е досадно. Буквално, бе. Карайте. Взема офицера. Той сгреши тук. Добре. Може да успеем. Моля те. Yes. Хайде. Хайде. Ура. Направо. Бям. Той вече не му е натам да ходи. Yes, мачкай. Яко се получа. Ще го направя шах и мат. Да видим този спидрън рекорд какъв ще. Много е лош този. Айде, съсипах го. Айде бе. Хора, приключвам това видео. Надявам се ви е харесало спидрънен рекорд. Това ми е първото видео с спидрън. И това бях аз, Дани. Чао!